Чакайте, на туалет иначе. Айде, чакай. На туалет тъчи. Абсолютно готов. Не може да сега? В ръба, да. В момента отваряме вилото. Ние отваряме вилото. Отваряме вилото, добре. Какво направи ти, бе? Какво направи ти? Какво стана тук, бе, поискай? Няма, боже, какво стана, бе? Кърпата плавна, това важно е. Бе, направо се изкърти, човек. Заръкъм с капчета. Капчета козариш. Не мисли. Как ще го залепим, бе? Капчета, бе. Стани, между Ще взема капчета, това ще го пазим. Ще ги пазим. Че е много голямо парчение, че майката си и пава, човек. Бе, отведиш моя къщу. Я, ако си... Не, сега, човек. Няма да стане. Това е много... Ето го направи. Ето го свършено. О, то подава, е. Тук подава. Не, майко. Майко. Щупих ми кинева, бе, човек.